Добре, нека продължим вече с следващата част. Разгледахме процесора, разгледахме малко подобното някакви неща. Дай да разгледаме паметта. Тук би трябвало нещо да бъде изключително лесно. Казваме, че искаме 32 гигабайта рам, отиваме да купуваме 32 гигабайта рам. Особено като имате пари, би трябвало това да бъде толкова просто решение. Оказва се, че това беше най-сложното решение, което трябваше да взема за моята машина. И сега ще разберете защо. Първо, избор на производители, колкото искате. Това са пак най-известните. Аз лично голям фен съм на Kingston, обаче допитах се до няколко мои приятели и те казаха, отиде на класа, няма да сгрешиш. И реално наистина така се случи. Успях да си намеря директно цял комплект памет 64 гигабайта RAM за моето дъно. Така, сега за паметта, нека погледнем няколко неща. Първото, защото всички се загледате върху това, аз ще го кажа сега. Процесора i7-7700K, моето бебче, не може да работи с 4 GHz RAM директно, защото поддържа, както виждате, 2400 МГц RAM максимум. А пък аз бях засилил, защото си взех дъно, което специално поддържа 4 GHz RAM. Толкова, това беше едно от изискванията за дъното. Първо да има два PCI Express по 16 слота вързани на дъното и второ да има 4 GHz поддръжка за ръмта. Сега ще въвърна на идеята за процесора ми, който има 16 PCI Express лейна. Аз търсих тъпото дъно да има два слота, които са вързани така. Което тотално няма как да се случи с това процесор, но да и тъпа глава. Не гледа достатъчно, не чете. И затова така се случва. И ръмта, нали, следващото нещо, и аз отивам вече, тъкмо съм харесал ръмта, няма в България, ще чакам една седмица да дойде. Рекам, добре, тъкмо е сега на бутончето пейсъм и я чая да проверя, че да не стане някоя издънка пак. И отивам и чета, ми то процесор да ми не подържа толкова бърза рам. Драма. Сега какво правим? И сега ще ви върна нататък на другите неща, които има, когато си избирате рам. Първо има два типа рам, която може да си изберете. ECC и non-ECC. ECC е Error Correction Checksum за вашата памет. Съответно, когато се случи битфлип и говорим за single битфлип, т.е. вече си, че имате поредица от 8 бита и да кажем 6-я поради някакви електрически случки, физически елементи вътре, не знаем какво се е случило, обаче 6-ти бит вместо да е единица става 0, докато излиза информацията от вашата рам. Това, което се случва е, че вие имате един регистър, който постоянно проверява, слага по едно битче допълнително и проверява това битче дали ще му излезе пак чек сумата по същия начин. ECC-то е много хубаво нещо, обаче първо детектва само single bit flip. Последните две години имаше няколко първо атаки, второ освен атаки си имаше и просто изследвания колко често се случват тия битфлипове. И сингъл битфлиповете може да са чести, обаче реално имате и дабл и трипл битфлип, които няма да бъдат детекнати от ECC. Съответно, не може да се предпазите от всички грешки, които може да ви върне хардуера. В този случай, от гледна точка на гейминг перформанс, сингъл битфлип изобщо не ви пука. Ще и трипъл битфлип да е, пак не ви пука от гледна точка на гейминг перформанс. От гледна точка вече на някакви супер важни Mission Critical софтуери, примерно смятате заплатите на хората, едно битче като се флипне може да стане от 1000 на 10 000 заплата, не е много желателно. Тогава може би е хубаво да вземете поне сингъл битфлиповете, да може да ги проверявате. Тогава ECC памет ви е важно. Важното, когато избирате тая памет, е да знаете, че дъното трябва да поддържа ECC памет. Тук е много важно дъното да знае, че работи с ECC памет. Не всички дъна поддържат ECC. Съответно, внимавайте, когато си избирате дъното. Много често обаче дъната, които поддържат ECC памет, не поддържат non-ECC. И ако си вземете такова дъно и после вземете non-ECC памет, ще се молите на продавача да си я вземе обратно, за да може да си купите ECC паметта. ECC паметта също е и почти двойно по-скъпа в големите размери. Когато говорим сингъл платка 64 гигабайта, примерно, ECC е двойно по-скъпа от non-ECC. Съответно, въпросът е дали на вас ви трябва това нещо или не ви трябва. Следващото нещо е чистотата. Както казах, процесорът работи на една определена чистота с паметите. Обаче, дъното прехвърля данните от процесора до паметта и дъното може да прави едни много интересни магии. Като, например,
Може да си вземете 4 GHz памет и процесора, въпреки че може да работи на 4 GHz с тази памет, той ще работи пак малко по-бързо с тази памет, отколкото с примерно 2,4 GHz памет. Причината е, че дъното има един мултиплайер на таковата частота, която е носеща частота на данните и може да умножи няколко пъти информацията до паметта, съответно да направи няколко реквеста до паметта за различни части от паметта, за различни битчета, съответно да ви ги върне по-бързо. Това ще направи дъното ви, ако е достатъчно добро. Овъркокърските дъна, геймърските дъна са обикновено такива и са доста готини в това отношение. Ако си вземете по-овъркокърско дъно и не сте овъркокър, много хубаво, повечето нови дъна, сега забелязах, са изключително юзер-френдли. Слагате процесора, слагате рънта, бултвате машината, натискате едно бутонче на дъното и то автоматично овъркоква до оптимал перформанса на тая комбинация от процесор и рам. Изключително хубаво нещо. Аз съм много добър в това отношение да натискам едно бутонче и то всичкото да работи. Много съм доволен, моето гигабайтско дъно точно това направи. Аз си взех 2,8 GHz RAM, въпреки че процесорчето, виждате, не го поддържа така. DDR4, DDR3. Очевидно, по-голямото, по-хубаво. Ще се сведем на това нещо, за да я влизаме в други по-неприятни сложности там. Това, което обаче повечето хора изобщо не гледат, е cast latency-то. И сега имате едно забавене от момента, в който memory контролера на процесора, т.е. информацията, която memory контролера на процесора поисква от RAM-та, до момента, в който тези битчета са готови на изхода на RAM-та, едно забавене такова, което е константно забавене. Обаче това константно забавене е базирано на тактовата частота. Колкото по-голяма платка си вземете, т.е. повече RAM на една платка, толкова по-голямо е това константно забавене. И в един момент от времето, ако вземете много голяма платка, т.е. вземете си дъно, което има много малко слотове, memory слотове, съответно искате да сложите максимум RAM за вашия процесор, приемаме, че сте си взели за dual channel дъно, два слота има на дъното и на тия два слота слагате 2 по 32 GB RAM на една платка. Обаче тия 32 гигабайта дигат cast latency-то и съответно се оказва, че вие въпреки, че имате по-голяма тактова честота, веднага имате и по-голямо забавяне на доставянето на тази информация. И може да се окаже, че дори с по-голяма по-мощната памет, не така да наречем, на по-бързата памет, сте по-бавни, отколкото някой с по-бавна памет. Аз затова доста време чето дали си взема 4 GHz памет или 2,8 GHz памет, точно защото когато го направиш сметката, се оказва, че на 2,8 GHz cast latency-то ми е с няколко наносекунди, тук си говорим, моите са между 12 и 14 наносекунди, следващите бяха на 16-18 наносекунди разлика. Не нано, май микро беше, извинете, микросекунди. Така, за cast latency-то, прочетете си тук в Wikipedia, не е лоша статиката, да? Сега ще ти кажа защо. Нисковолтовата памет е тук, е така DDR3L, ще даде по-добра power efficiency на десктопа ти и ако ти го държиш нон-стоп онлайн, ще ти даде по-малък power consumption, едното. Второто нещо е, с по-малкия волтаж може да постигнеш по-голяма сигурност за по-редки битфлипове. Съответно, ако вземеш по-низкочастотна RAM на по-нисък волтаж, вероятността някакви физически закони да попречат на битовете да си останат същите е по-малка, защото не пържиш толкова хардуера. Така че има причина някой да избере по-бавната памет в някакъв случай, когато не, това е по-мишън критикал система. Но тогава ти сигурно ще го комбинираш това нещо и с ECC памет. Така, това с cast latency-то много хора там го дизрегардват, обаче си е проблем и трябва да го загледат. Сега, малко разлика в паметите. DDR2 едва ли ще видите вече. Надявам се да нямате такива машини. Аз имам все още някакви такива, дето работят, но просто те не могат да ги изключат. Такива са.
DDR3-RAM, разликата основно е къде им се намира разделението, т.е. колко пина има от ляво, колко пина има от дясно. В общи линии тия мисля, че бяха с много малка разлика от общия брой пинове. След това обаче отиваме на DDR3 и DDR4 разликата. Тук забелязвате, че дължината на платките е еднаква даже, не е различна. Разликата е само къде пинчето е тук. Обаче като ги завъртите, не, малко сложно е да разберете кое е DDR3 и кое е DDR4. Така че... Ширината също има разлика. Какво? Ширината на платката. Ширината няма никакво значение. Тя може да е много широка. Няма никакво значение това. Различен форм фактор. Важното е слота само. Така, това тук, само какво ще да казвам, има много малка разлика между тия двете неща, обаче ако се опитате да насилите малко слотчето, ще хутне. Ей, виждал съм го, не го правете, ей, като я насилите влиза. Така. Разликата между слотовете на DDR3 и DDR4, горе е DDR4, долу е DDR3. Виждате и те са еднакви. Аз се опитах да направя така, че снимките да изглеждат наистина, че слотовете са еднакви като широчина. Много трудно е да разграничите кое-кое е. Обаче там пише. Тук също пише. Значи, четете. Не е много трудно, но пише го. Така, когато слагате паметта, много важно е да внимавате и не се схващате така, както е хванал тоя. И пак абсолютно същия казус, ако намазните пиновете и тук е така, ще имате проблеми след някакво време. Няма да имате проблеми сега, но примерно след една година може да имате проблем. Няма да знаете, що имате проблем. Другото интересно нещо е, че така като държите паметта, плюс и минус, вие имате статично електричество. Освен ако не знаете наистина, че сте, как се каже на български, дисчарджнати, със сигурност в момента сте заредени с някакво електричество, с което е напълно достатъчно да изгорите ръмта си, или процесора, или какъвто и да е друг хардуер, който пипате от вашия компютър. Така че, вариант едно е да имате на китката една специална гривна, която да е заземена, за да може... в никакъв случай да не стига ток към платката. Другия вариант е да хванете платката от двете страни, мисля, че следващото нещо беше така, и когато държите от двете страни за двете ръбчета, гледате да не хващате чиповете, само да държите платката и така да я слагате. Когато я слагате в слотчетата, най-лесният начин е слагате го от едната страна да влезе лекичко, без да натискате да хлътне, защото ще изкривите тогава пиновете вътре в самия слот, а просто в пластмасчиката горе я слагате. След това изравнявате и от другата страна. И тези тук пластмасички от страни държачите за ръмта, когато са равни от двете страни, само натискате с палците и тя влиза. Тя трябва да влезе леко. Не насилвайте, пак казвам. Това не е фитнес упражнение. Така, преди това нещо. Следващото важно нещо е тук. Сигурно повечето от вас си мислят, че това тук е направено за красота, черно-черно-черно-червено или синьо-черно-синьо-черно. Не е така. Ще ви върнем обратно на процесорите, които са dual channel. Съответно, когато слагате памет и един процесор е dual channel или 4 channel, ако е dual channel, трябва да имате минимум 2 платки. Ако е 4 channel, трябва да имате 4 платки, за да може да тръгне това процесор. Защото той трябва да си говори с 4 платки едновременно, ако е 4 channel, или с 2 платки едновременно, ако е dual channel. Каналите са обозначени по този начин. Първи канал, втори канал или обратно по втори, първи канал и са ви разделени кой слот на кое. Сега, това, което трябва да направите е, ако имате само една платка, това е една драма, която се случва, някой да позволява да настроите процесора ви да бутне не само с една платка и винаги това обикновено има на първи канал. Приемем, че синото тук е първи канал, тя ви е на първи канал. Сега, ако сложите, като слагате RAM, слагате тук 2 гигабайта, на другото също слагате 2 гигабайта. Ако ги направите 2 гигабайта, 4 гигабайта, т.е. от едната страна на канала да имате 2, от другата страна да имате 4, вероятността да може да алокирате 6 е много малка, вероятността да бутнете също. Би трябвало да работите с equal RAM от двете страни. След това на каналите също еднакво. Не трябва също на оцветяване, защото съм виждал объркане оцветяване, най-добре измаш книжките, там си ги има доста... Абсолютно също въжи за книжката. Има объркани книжки.
Така, най-доброто нещо, което мога да предложа за слотовете, обикновено отстани, бутнете си пластмасчиките тук държачите, отстани са номерани 1-2-1-2. Много трудно се вижда, но там обикновено ги има. И на самата платка вече е много трудно да се бъдат объркани. Аз имам, да? Имам пластмасчиките за 1 ЕЦ и ЕЦ, дето говорих за да? Видовете. Може ли да се каже коя памет е с по-добро качество, по-добро издържливо във времето или какво няма отношение? Няма отношение, по простата причина, че издържливостта и качеството са неща, които си избираме, като избираме производителя на нашата памет. Не, от тези производители, които избрих... Да, да, ето и тези тук. Да, има. Ми... То там е изискването на човека. Не, ECC паметта ни трябва само ако правим, ако ни трябва да правим error correction. Тоест, ако искаме да, да превентнем single bit flip-ове. Ако не ни трябва single bit flip check, значи не ни трябва ECC памет. Да? Ако е само две цифри, 11, 12... 3, 3, 3, 9. А това са cast latency-то, като то се мери в три отделни диапазона. Включите и тук е така. Просто са три отделни тайминга, които имаш, които се слагат. И те са... сега ще излъжа, просто не ги помня. Включете ги скоро, но не ги помня. Когато поискаме 8 байта, 8 бита от паметта ни. Ако по някаква причина, примерно флуктуация на тока, 6-ти бит стане от 1 0. Не, имаме 8 единици и 6-ти бит изведнъж стане от 1 0. И това нещо го получим в процесора, това нещо се нарича битфлип, защото единия се е променил въпреки че в рамта, тези са 8 поредни. Не на това място. Значи, последното нещо, което съм чел за това нещо и това е официално, примерно, обоснование на Cisco за проблем в техен девайс, е, че е имало слънчево изригване и за това се е получил битфлип. Сега, извинявайте, питайте някакъв физик, не, те малко повече мога да дадат информация, аз съм повече от... имагинерното е за мен това. Битфлипове съм виждал, те се случват. Има една атака, която се казва Rollhammer, която може да ви... Ишу не битфлип в рамта, но не, чисто физически защо се случва и как се случва, не, то ако можеш да се докаже как да се направи, щяхме да го протекнем. Така, следващото нещо, охлаждането за нашия компютър. Сега тук аз си мислех, че ги разбирам нещата. Не. Колко сложно е да си избереш радиатор и вентилатор. Не би трябвало да е много голям проблем. До момента, в който не ми пристигна радиатора и рамта. Тук съм искала една снимка на една дата, която е ниска рам. Ниска, по просто причина, че самата платка е до тук е така, останалото отгоре е просто едно перо радиатор на рамта. Аз си взех Corsair Dominator и тая моята памет е малко по-висока, защото имам по-добро охлаждане. Да, удря в горната част на моя радиатор, това охлаждане. И се наложи, не, аз си взех към тая хубава рам, викам, не, аз ще го пържа този компютър и си взех допълнителен вентилатор, който да сложа върху рамта. Не, мъж, сериозна работа, не. А кой половина, изобщо не гледа. Затова ви показвам тук, тук отгоре са няколко радиатора на Noctua. Тя са едни доста хубави радиатори, много готина фирма, геймерите ги харесват. И ни геймери ми ги препоръчаха. Така, с радиаторите, с малко ще говорим за Liquid, имате избор за охлаждане, въздушно или водно. Когато правим въздушно охлаждане, трябва да имате преди, че имате и два вида разположение на радиаторите. Хоризонтално или вертикално. Сега, дали ще имате един или повече радиатори, има голямо значение. Ако имате само един радиатор, това означава, че тя го обдухвате по-добре, за да може по-добре да се охлажда. Ако имате два радиатора, примерно, това е един радиатор, тук е така, с един вентилатор. Тук имаме два радиатора, пак с един вентилатор, обаче този вентилатор може да се върти двойно по-бавно от този вентилатор от другата страна, по простата причина, че той трябва да движи въздуха върху двойно по-голям обем
откъдето да се охлажда нашия процесор. Съответно, колкото повече радиатори имате, не, охлаждаща повърхност, толкова по-малко трябва да върти, по-бавно трябва да върти вентилатора. И когато говорим за десктоп машини, тия машини обикновено седят в къщи някъде, където ако държите пуснато постоянно, не искате да ви бочи. И не, аз началото ви казах, че най-вероятно не ви трябва супер микродъно, поради простата причина, че супер микродъната се слагат в едни кутии, където вентилаторите постоянно вървят на 6500 оборота минимум, даже, някой даже до 13000 оборота, и бучат, да не говоря. Има поне 4-5 такива, които работят нон-стоп. Не, такова нещо не искате вкъщи. Въпреки, че имам един колега, който държеше две такива машини под леглото си в студентски град. Е, и се чуиш защо, нали, са квадрантите му се смееха всяка година. Не е много приемлив шума. Определено не е много приемлив шума. Така че ако искате да ви е по-тиха машината, това, което търсите, е по-голям обем на радиатора. Когато говорим за въздушно охлаждане, то тогава по-големия обем на радиатора и след това добавяте колкото си искате вентилатор. Примерно, ето този, тук може да поеме един вентилатор отгоре, но може да сложите един вентилатор отдолу също. Обаче сега, ако сложите тук един вентилатор, той ще си пречи се и тая рама. Съответно, изведнъж втория вентилатор изчезне. Другия вариант, взимате си вертикални радиатори. Тогава имате вариант да сложите един вентилатор тук, един вентилатор от тази страна, един вентилатор от тази страна, да сложите направо три вентилатора, това ще го издухва. Не, си... Та-та-та. Другото важно нещо, което трябва да имате преди относно радиаторите, е, че те се монтират на бочта, които трябва да затегнете хубаво. Значи, слагате процесора, слагате пастата, след това слагате радиатора. Не слагате процесора, слагате пастата и изчакате 20 минути да дойде всичкия прах на света върху тая паста и това процесор и тогава сложите радиатора. Слагате радиатора, възможно най-скоро, върху процесора. Така, след като го сложите това нещо, лекчко, не казахме, размазвате. След това 2 или 4 болта, независимо с какъв ви е сокета, на интелите в момента са 2 болта. Забележете, че те са на пружинки. Тия болтове са така направени, че те се вързват отдолу с една стойка, която стои отзад на дъното. Съответно, ето виждате ли това от тук отзад. Тази стойка си има и е вързана. Вие не можете да ги пренавиете. Когато стигнете до края, стигате до края. Не се опитвате да навивате суперката повече. Както казахме, няма никакви физически упражнения в този компютър. Така, следващото нещо е вариант 2. Ако решите да минете на водно охлаждане, защо хората минават на водно охлаждане? Две неща. Едното е не водно, течност. Защото това не е вода вътре, ето тече, не, някакъв тип течност, която е добър топлообменник. Да, съответно, какво има едно такова охлаждане? Имате първо топлообменника, който сложите на процесора, е това нещо. След това имате радиатор, в който се върти вашата течност. Имате вентилатори, които охлаждат този радиатор. Това е едно към едно, както да работи охлаждането на колата. И на баща ви на колата, няма значение. Така, това, което ще забележите, тук това, което съм показал, е, че тези имат само един топлообменник. Ай, какво става с нашата видеоката, е? Не, не сме стигнали до нея, но какво става с нея? Реално, ако искате да имате и охлаждане за видеокартата, вариант едно е. Да си вземете голям радиатор е такъв, който да му удължите вече, там ви трябва цяла система за водно охлаждане, а не само радиатор с топлообменник. Това е готиното на тия, че са лесни неща. Преди няколко години такива китове нямаше и реално първо си купуваш радиатора, търсиш си тръбички, търсиш си помпичка. Още много неща трябваше да си търсиш, за да можеш да си направиш водно охлаждане. И не, после си търсиш и ламинат, който да сложиш вътре в прозрачните тръбички, така че да ти светят тръбичките. То не е едно нещо. Цялото това нещо вече го имате. Тук е така, вам готови, пример на Cool Master, на Corsair или на Thermaltake. Имате готови такива китове и си ги слагате. Сега, трябва да имате предвид какъв радиатор ще си вземете, защото в зависимост от това каква кутия си сложите, можете да слагате различна големина радиатор. Ще стигнем и до кутията. Така, имате и други варианти, освен и тези, които видяхме тук с по два вентилатора, тия мисля, че са 240 мм радиатори. Имате и с по едно вентилаторче, малко по-дебело, но 120-140 мм радиатор, който пак е кит директно с топлообменника. Топлообменника пак ще има една допълнителна планка, която е вързвате на тия два болта, които имате, без да натягате супер много. Пак си ви трябва термална паста, но можете да си работите спокойно с отвертката.
За видеокартите, тая е много трики. Когато говорим за водно охлаждане, трябва да намерите видеокарта, за която производителя на водното охлаждане, с което искате да работите, има блок, такава пластмаса с металният обменник тук, който пасва на вашата видеокарта. Съответно, ако си взимате гигабайт 1080 Ti, отивате и търсите за гигабайт 1080 Ti. Ако си взимате 1060, съответно отивате и търсите 1060. Но и ако взимате MSI вместо гигабайт, пак трябва да отидете и да видите за тая платка, защото form factor-а на платката е много важен, дали може да си намерите водно охлаждане. Тръбичките оттам отиват към друг радиатор или към централната ви система за охлаждане. Ако имате така. Те обикновено видеокартите си имат собствено охлаждане, обаче аз приемам какво правя, взех, няма да кажа откъде една база с хешове и реших, че ще краквам паролите в тях и го пуснах това нещо на тая машина да работи една седмица. Искам да кажа, че стане топличко стая. аз съм с 1080 Ti, съответно това е мощничко нещо, 3500 колена в него. Съответно, този вентилатор, дето го има, хубаво, че в кутията има още 6 вентилатора. Не, така ще го кажа. Някакви други въпроси за охлаждането? Да? И тръгна да кажеш началото въпроса. Защо избираме водно охлаждане срещу въздушно? Защо избираме водно охлаждане срещу въздушно? Защото водното може да ни е по-тихо. Там вентилаторите трябва да работят по-малко, защото имаме много по-голям обем радиатор. Това е едното. А второто нещо е, че ти реално с въздушно охлаждане не може да го изпържиш това процесът. Ако се опиташ да го изпържиш, вероятността да го изгориш е голяма. Докато с водно охлаждане можеш по-дълго време да поддържаш по-ниска температура. И трето нещо е, че по принцип с водно охлаждане с няколко градуса ти пада работната температура на процесора, защото по-добре се охлажда. Ама за general работа и въздушното охлаждане се върши работа. Кажи? Да вметнем на кръсосник на две водни охлаждани. Въздушното, ако търсиш тишина, е по-добро. В смисъл в водното, да спреш всички радиатори, винаги имаш един движещ елемент, помпата. Да, това го има, съгласен съм. Помпата е много важно нещо за водното охлаждане. Другото, при въздушното имаш по-голям контрол върху вентилаторите. При водното много по-често вентилаторите нямат директен контрол. Освен ако си вземеш допълнителен панел, който седи отпреде и с навръчка там вече можеш да го контролираш, едно драйвер, че допълнително бе. Само пари отгоре е водното охлаждане за ежедневната употреба. Аз лично не съм си взел водно охлаждане. И сега ще върна на още нещо при въздушното охлаждане. Когато си взимате кутия, има един интересен факт, не? Аз като видях на дядо на дето дойде. И се замислих. И сега тая кутия май ще я смеям. Само е така, почесах се малко, след което кума ми пише, пращам снимка на кума ми, неговата кутия е вкъщи, тя е по-широка от моята. И показвам вентилатора, показвам моята кутия. И той е, в крайна сметка, ако искаш мога да преместиш моите неща в твоята кутия, да вземеш моята кутия. Моята чисто нова кутия трябваше да е фърнана за малко, на косъм беше. Един сантиметър по-висок да ви беше радиатора и нямаше да може да влезе в кутията. Съответно, когато си избирате въздушно охлаждане, това е един от триковете тук, трябва да имате предвид, вземете по-широка кутия, защото то стърчи. За да добиете представа, това нещо и тази платка тук се събира в повече кутии, обаче и този вентилатор е така стърчащ, не се събира всички кутии. Да? Да, да, ще говорим. Към кутиите е там. Okay. Добре. За въздушно охлаждане, за всичко време трябваше да предупреда, бейте сега сигурите с филтърчето за въздух. Не, това не е свързано с въздушното охлаждане, това е свързано с кутията. Да, това е свързано с кутията, но също така за въздушното охлаждане да имате positive pressure на кутията е добре. Това пак е за кутията, за което ще го обясня за airflow на кутията после. Извадил съм една голяма кутия, която да ви покажа за Airflow. Ще стигнем там. Харддисковете. Всеки от вас има харддиск. Всички сме наясно, че старите ротационни харддискове са бавни. И изкарваме около 120 мегабайта най-много в секунда от тях при много добър харддиск. При RAID 2 може да изкарваме малко повече. Ако вземем SSD-та, SSD-та може да изкарваме около 540 мегабайта в секунда, което е прилично нещо вече, но пак не е супер. 540 мегабайта в секунда, обаче е лимита на SATA 3.
Съответно, проблема не е, че повече от това този стандарт ни дава и не стигнали сме вече почти лимита. Не, малко повече е теоретичния лимит, но да кажем, че физически в момента 540 мегабайта е най-бързото нещо, което може да изкарате от едно SSD. От гледна точка на IOP, разбирайте IO операции per second, очевидно старите хардиски ротационните са много бавни, защото трябва да преместим главичките от едното място до другото място всеки път, което се нарича диск SIG, и този диск SIG винаги ни забавя работата. Винаги. Това е най-бавната операция на хардиски. И кофтина, когато правим рандом ридове, рандом райтове. При SSD-тата това го няма. Обаче, вие пак сте прецакани с тези SSD-та, защото ако решите да сложите примерно 4 SSD-та на един райт контролер, първо, райт контролер е основно оптимизиран за тези дискове. Съответно, рандом райт операциите изведнъж стават по-бавни през него, отколкото през директно на SSD-то. Други ограничения, като например шината на този райт контролер. Той има, например, 6 гигабита шина към дъното, много хубаво, обаче вие с един хард диск може да напълните тази 6 гигабитова шина. Какво става с другите 3 хард диска на същия този контролер? Underperformed. Това е. Просто са по-бавни. Има нов стандарт, който се казва SATA Express, чиято работа е да комбинира повече от една SATA, т.е. две SATA и още едно допълнително подче за комуникация, което вече го прави двойно по-бърза SATA. Съответно от 540 мегабайта може да отидете на около 1200 мегабайта в секунда. Което също не е ултра добро, ама пак е доста по-добро, отколкото 540 мегабайта. След което отива вече на NVMe-тата. NVMe е просто RAM, закачена директно на PCI Express. Така го четете, за най-лесно. И NVMe-тата са закачени на директно 4 по PCI Express лейна и може да правите 3600 мегабайта в секунда read. Можете, тествай го. Райтовете могат да стигнат до 2 гигабайта в секунда без никакъв проблем, sequential райтове. Тествай го също. Вариантите, при които може да вържете NVMe-тата, имате M2 и U2 слотове. Сега ще ги разгледаме и тях. Така, от гледна точка на перформанс нещо да питате за хард дисковете, защото следващото е само основно как се вързват. Няма. Добре. Очаквах повече. Значи, по принцип трябва да ви обясня това нещо. Ще го скипна, защото няма да си губим времето. Това са SATA кабели. Значи, това ви е кабела, който вързвате към харддиска за дейтата, а това ви е захранването на харддиск. Те са на G. Ето го и тук е така. Ето го от другата страна. Цак-цак. Тия кабели се чупят. И това най-често се чупят, защото хората им треперят ръцете, така го разбирам. Не, много нерви, докато вкарат тия кабели. Какво се получава най-често? Обикновено, като си вкарате кабела, кривате леко нагоре-надолу или на другата ситуация. След като сте вкарали вече кабела, и ще да дърпнете едно кабелче, така, оттам, как и така бързо се дърпат тия кабели, не знам. Дърпате едно кабелче и пластмачката отгоре и надолу, цъфва и до там. Така, като се щупих кабела, запазете си старата пластмасичка. Вземете, отидете до магазина и си купете едно секундно лепило. Сложете една хартийка вътре от вътрешната страна. Сложете секундното лепило на пластмасичката лекчико, залепете обратно, работи. Ако ви притеснява и сте щупили примерно от другата страна към харддиска, просто вземете един кабел и го залепете на харддиска. Знам, че това се фиксира от съблекалната, обаче работят. И ако този хард диск ви е струвал 600 лева, едва ли ще искате сега само заради това нещо да отидете да давате 600 лева отново. Особено, че този хард диск едва ли се мести много често между машините. Та, с тези кабелчета, внимавайте, горната им част обикновено е по-тънка. Power кабелите много рядко се чупят. Ако се щупи power кабел, на випука може да се вземете резервен отделно. Имате обаче два типа кабели за SATA. Имате комбинация от SATA плюс Power в едно, тези купонзи са много неприятни. Тоест, хубави са от гледна точка на това, че няма нужда да имате два отделни кабела. Обаче, ако ви се щупи половинката, трябва да сменяте целия и двата кабела, не? И захранването и SATA. Аз лично ги харесвам тия кабели, но не, аз внимавам като слагам кабелите. Така, когато имате отделни, можете просто да си подмените отделния кабел. Не се опитвайте, ако сте щупили кабела, не от страната на дъното или от страната на харддиска пота, не се занимавайте да го ремонтирате това нещо. Отидете и си купете ново кабелче. Ако вашето захранване не е модулно и не ви позволява да подмените само тая част на захранването, вземете едни сакачки, отрежете го това нещо и просто си вържете другия купон на същото място, новия. Няма никакъв проблем, работи.
Само ги изолирайте хубаво. Така. Следващото нещо е как изглеждат сайта плотовете на вашето дъно. Сега, горе са малко по-стари дъна. Това дъно има 6 сати, които са вертикално на дъното. Т.е. те не са хоризонтално успоредно на цялата дънна платка. Вертикално на дънната платка, бъдете нагоре. Тия плотове са хубави, защото се виждат. От друга страна са много неудобни от гледна точка на това, че кабелите стърчат нагоре. Колкото повече кабели стърчат нагоре, толкова по-вероятно е, когато местите някой хард диск, платка в тая кутия, да дръпнете някой кабел, да го бутнете и да се счупи плот. Тези плотове също много по-често съфърват от студена спойка от заре на дъното, защото вие сте мърдали плота, той е бил достатъчно здрав, за да не се изчупи, обаче в същия момент се е разпоил от заре поради някаква причина. Затова на повечето нови дъна всички плотове са хоризонтални, за да ви дадат възможност да изтеглите хоризонтално кабелите, да ги изместите назад, така че да не пречат. Кейбъл менеджмента в една кутия е изключително важна част, която много хора неглектват в техните кутии. Аз като малко кейбъл гай, обичам да ми е добре подредено PC-то вътре като кабел. Тези тук е така, трябва да те предвид, тези са разделени по цвят. Не, аз имам точно такова дъно даже мисля. Едните портове, четирите, са закачени на допълнителен райд контролер, който е на дъното. За райд контролерите на дъната не ме почвайте, но тук има отделен контролер, на който са закачени тия 4 порта. Съответно, ако и нас не си настроя този райд контролер, няма да виждам тия 4 харддиска. Другите 6 са си 6 сати. Общо 10 сати на това дъно работят. Така, долното дъно, вече го разглеждаме, имаме 4 сати наредени тук и още 4 сати е тук, е така. Тия двете отстрани не са сати. Това са екстеншените за SATA Express. Тоест, ето и тези три порта заедно с един SATA Express, горните три порта са втори SATA Express. Съответно, имате 4 сати и отделно може да имате още 4 сати или още 2 SATA Express. Окей? Okay? Така, следващото нещо са M2 слотовете. M2 слотовете изглеждат така на дъното. Имате различни разфасовки на вашите M2 хард дискове, като няма много голяма разлика. Тоест, може да имате 2 терабайта дори в... Не, 1 терабайт в този форм фактор, 2 терабайта в тези форм фактори. В този форм фактор може да имате дори 4 терабайта. Не е никакъв проблем. Не са чак толкова скъпи, изненадващо, около 1,3 долара на гигабайт излиза на ВМЕ-то. Ако ви трябва перформанс, това не е скъпо. Така, портовете, сега има малко е странно. Тия портчета тук, това е M2. Това е M2, съответно това трябва да влезе тук без никакъв проблем. Разликата е, че това тук също може да влезе и на M-SATA. Това е разликата. Ами разликата е, че като го вържете на M-SATA, т.е. ако това тук е M-SATA, а не NVMe, има разлика какво има тук като чипове. M-SATA-та е просто малка платка SSD, която се гръмва директно на дъното ви и това го има обикновено в лаптопите. И има такива портчета, които са едновременно M-SATA, т.е. и тук е така цепнато още веднъж, както виждате дясното цепване тук. И имате и едновременно с това и M2 за NVMe. Тоест имате 4 PCI Express лейна и имате една SATA допълнително. SATA-то обикновено е тук, е така в дясно. Съответно, в зависимост от това дали го вържете на M-SATA порт или на M2 порт, ще виждате не две различни неща, а или ще го видите, или няма го видите. Тоест, ако сложите M-SATA в M2 порт, то ще влезе, ама няма го виждате. Ако сложите обаче NVMe в M-SATA порт, пак няма го видите, защото то ще влезе, ако е нацепено така. Примерно, самсунгските M2-ки нямате това от дясно. Аз не знам защо съм взел M-SATA за това, според мен, и съм сложил картинка. Не знам, не. Просто защото пасват на M2 порта, ама грешното нещо съм взел да показвам. Много хубаво, че го забравя, защото го бях забравял да го обяснявам това нещо. Размерът е много важен, когато си избирате платката за лаптопа си, защото лаптопите обикновено само най-малкия форм фактор поддържат. От друга страна, размерът е важен, защото това нещо може да влезе на микро ATX, а това може да влезе само на стандартен ATX. Тоест, ако се върнем обратно на дъното, ще се върна малко тук, извинете. Хоп. Ето и тук е така тия две болчета, които някой ми подсказа. Това е за късия, това е за дългия стандарт. Толкова.
Тоест, това е за средния, това е за дългия стандарт. Не така? Да, така. И не можете най-късто нещо да слагате, най-късто нещо ще ви падне малко и тук е така точно върху чипа. Вие може да си го сложите най-вероятно, ама не, бутнете малко машината, падне платката, няма хард диска и някакси не е много. Окей. Така. Опс. Така. Следващото нещо, не, точно това, което се опитвам да покажа тук е, ето ви го PCI Express слота. Забележете го къде свършва дългия M2. Това тук не знам какъв хард диск е, но някакъв хард диск бутна директно на M2 слота. Някакви въпроси са тук, да? Значи зависи, ако продължим на ситуацията с колегата, който спомена за прахта, ако имате повече прах у вас, SSD-тата ще вървят, ще изгарят много по-рядко, отколкото нормалните харддискове. Примерно на мен на около 2 години ми измират SATI в къщи. По е проста причина, че, т.е. грешка, измираха ми, защото държах сървъра в един склад, където имаше много прах. Съответно, машинката постоянно се пълнеше с прах, харддисковете се пълнеха с прах и умираха от прах. Не, сериозно, като го отвориш вътре, той има едно филтърче, то останало като една възглавничка с прах, той е много фин прах и влиза вътре и прахта за главата изглежда като да сложите и тая така бутилка вода и главата да минава да се блъска и да я прескача. Не, и съответно се забива на следващото и така подскача, дън-дън-дън, това е дупчици, бат-сектори и така нататък. Ако нямате много прах или ви е добре филтрирана кутията, което не се случва, стандартните SATA дискове няма да ви умират. Ако вземете по-бавни дискове, примерно Western Digital имат едни green, не знам си какви хард дискове, ако вземете такива, те пък нямат изобщо, те са херметически затворени, съответно прахта на тях не им пречи, но тъй като са и по-бавни, на вас ви пречат. Аз лично комбинирам винаги. Значи в моята машина има NVMe-та, има SSD-та, има SATA. SATA-та са ми... SATA-та е също, когато вземете хард дискове, въпреки че има 4-8 терабайта хард дискове, ограничавайте се до 2. Не? За който го интересува, нека прочете, има няколко пейпера на Google, на Carnegie Mellon за хард диск reliability тестове. Ще установите, че след като ви, не, дори да са в RAID 2-та ви хард диска, при 8 терабайта, това са около 2-3 дена да ги изкопирате тия 8 терабайта от един хард диск на другия хард диск на същата машина. Докато се случва това нещо, вероятността да умре втория хард диск е около 50-60% първия ден и около 70% на втория. Не, тоест, пълна загуба на време е това нещо, дето ще го направите с тия хард дискове. Другото важно нещо е, че ако реално искате да използвате компютъра, докато той се рекавърва, еми, 2 дни, докато се копират данните, хард диска ви е потебатен напрежението. Не, малко няма да работи добре. Не го очаквайте това от него. Съответно, 2 терабайта е нещо, което може да изкопирате в смислено време, което да не ви притеснява толкова. Над 2 терабайта може да го правите за някакви архивни данни. Реално, наистина архиви, които рядко ползвате, не ви пука толкова много. Имате, те са копия на нещо. Не пишете толкова много по тия хард дискове, че да се щупят. Внимавайте в тая насока. При мен аз повече от 2 терабайта от дискове не слагам на моите машини. Дори на сървърите не слагам повече от 2 терабайта от дискове. Така, кутийки. Кутийки може да си купите откъдето желаете. Ако искате, може да си направите от картон. Ние едно време в студентски град, реално бяхме шибнали 3 пирона на стената. Дъното, хард диска и захранването висяха на тия 3 пирона. Нямаше никакъв проблем и без кутия също работи. Не е проблем. Сега може би е малко по-голям проблем, защото платките са доста големи, тежат повече. Не говоря за периферията, допълнителното нещо, което слагате на PCI слотовете. Едно време за 2 LAN карти висящи кабели не беше проблем. Ако решите обаче да правите нещо смислено, трябва да се вземете смислена кутия. Широчината на кутията, както казах, е много важна, за да можете вие да направите, да си сложите добро охлаждане. Освен това, дължината на кутията е много важна, ако смятате да си купувате някоя мощна видеокарта. Причината е, че не много мощните NVIDIA, като например 1060-1070, са къси PCI Express платки. Обаче в момента, в който вземете някоя 1080, ми от всичките ни офисни кутии, които имаме в офиса, нито една не можа да я събере без да оставим отворена кутията.
Съответно, трябва ще отидем да купим реално геймърска кутия, за да може да си пуснем AI-а в офиса да работи. Не, взехме платка, още една седмица чакахме кутия. Нямаше къде да я сложиш. Дължината на кутията определя още едно важно нещо. Движението на въздуха в тази кутия. Когато кутията ви е малка, с един-два вентилатора може да постигнете airflow, който е много добър и да си решите проблема. Обаче, съответно може да сложите, ще пакнете много повече хабра на едно място. Имайте го предвид. Кабели ще ви се пречкат въобще. Малката кутия не е бенефит абсолютно никакъв. Не, бенефит е ако ще правите home routerче, но тогава просто минете на mini ATX, micro ATX, на Pico, но не се занимавайте с стандарт ATX. Ако дъното ви е стандарт ATX, голямо, вземете си голяма кутия. Второто важно нещо е, когато гледате кутията, гледайте дали, ако сте решили да взимате водно охлаждане, гледайте да има допълнително място за водното охлаждане. Някои от водните охлаждания имат резервуар за водата, не и за течността. Съответно, трябва им място. Имат допълнителна помпа по-голяма. Трябва им място. Имат допълнителен 5-инчов дисплей с някакви допълнителни неща. Трябва място отпред. Това са все неща, които трябва да вземете предвид, когато избирате тази кутия. Следващото нещо, което гледате, по принцип е това, което реално ви трябва. Колко 5-инчови бея? 5-инчови бея, мислете си колко CD-та ще сложите. CD-та, DVD-та ще сложите като хардвер на вашата машина. Сега, аз много малко хора познавам ето да ползват по този начин 5-инчовите бейлове, ама има все пак хора, които ги ползват. След малко ще ви покажа някакъв по-смислен вариант за 5-инчовите бейлове. Следващото нещо са 3,5-инчовите бейлове, това са за харддисковете, за нормални харддискове. Говорим си за ротационни харддискове. Тези, ако искате да слагате повече харддискове, трябва повече такива слота. Не, чекмеджета ли ще бъдат, дали ще бъдат физически с болчета, няма значение. Обаче, със сигурност, ако ще слагате повече от два харддиска, би било много удачно, очевидно явно ще вадите и слагате харддискове на тази машина, харесайте си кутия, на която можете да вадите харддисковете, без да разглавяте цялата кутия. Другото, което е, има такива пластмасови чекмеджета в новите кутии, които са без болчета, които ви улесняват монтажа и вадането на харддискове. Удобно е, много удобно за вас. 2,5-инчовите бейлове. Повечето 3,5-инчови бейлове дабълват като 2,5-инчов бей, т.е. може да сложите, примерно, малки SSD харддискове или 2,5-инчови ротационни лаптопски харддискове. Не е никакъв проблем. Но ако кутията не го позволява, т.е. бейловете не го позволяват, проведете го това нещо. Много от кутиите в момента не позволяват директно 2,5-инчови бейлове, само дабъл 3,5 и 2,5 в едно. Така, за Airflow след маничко и за дебелината на кутията. За 5-инчовите бейлове някакви по-смислени use case. Когато имате повече харддискове, можете да не си ги слагате всичките харддискове вътре в кутията долу, където е заделено за това нещо, може да използвате 5-инчовите бейлове. Примерно, ето това тук е един 5-инчов бей, който има място за 6 2,5-инчови диска. Аз имам подобен, но с 4 такива слота. Много е удобно, защото когато ми трябва да копирам на някой от лаптопите си харддиска, директно само вадя едното чекмедже, слагам харддиска, слагам обратно чекмеджето, DD на харддиска и сговадя обратно. И много бързо и лесно. Няма нужда да отварям кутията. Другото, като изгори някой харддиск, няма нужда пак да отварям кутията. Натискате едно бутонче, дърпате, излиза харддиска, сменете харддиска, връщате обратно. Същото нещо за 5-инчовите. В 3 5-инчови слота може да сложите 5 нормални харддиска. Супер! Тие двете неща отзад имат вентилатор за охлаждане на дисковете, което улеснява вече нещата с охлаждането на самите харддискове. Обикновено, когато няма такова нещо, вътре в кутията, там където си е направено място за харддисковете, 3,5-инчовите слотове, има място да се сложи вентилатор. Мястото не е лесно достъпно, обикновено трябва да махнете предния панел, пластмасов панел на кутията, вътре след това да си сложите вашия вентилатор. Вентилаторът обикновено е на желязната част от кутията, не на пластмасовата, но по някой път е и на пластмасовата. Когато избирате кутията, преди малко си говорихме за прах, новите кулинг-те кутии на Cooler Master, на Corsair, на Thermaltake имат филтър, който може да бъде сложен. Дефолтно идват с един, можете да си смените филтъра с по-фин, ако искате. Тези кутии ви дават възможност да си почиствате филтъра, което означава веднъж на 3-4 месеца все пак вземете го изведете, този филтър го почистете. Не, това не означава, че той просто ще спре пръхта. Като се натрупа достатъчно, минава навътре.
Така, ето ги тук хард-дисковете да ги видите. Примерно в един 3,5 инчов бей може да сложите 2,5 инчов диск. Подобни са бейловете, примерно на Cooler Master и на Thermaltake, които са вътре в кутии. И сега да разгледаме една кутия реално, малко по-сериозно. Така изглежда, това е Cooler Master Half. Първо, тази кутия е малко по-широка, и тук е така се личи. От другата страна също имат подобно нещо. Забележете, че тук има един доста голям вентилатор. Cooler Master са решили на Half серията специално. Е серия, която дава възможност да сложите много вентилатори и да поддържате много добър airflow с много нисък шум. Идеята е да сложите много голям вентилатор, който да го въртите бавно. Сега, тук имате вентилатор, тук имате място за два вентилатора, тук имате място за вентилатор, тук отдолу имате място за вентилатор. Захранването ви може да бъде тук, имат друга half версия, която може да бъде и тук е така. Специално, когато мислите за водно охлаждане, мислете си да си изберете кутия, която има и дупки за извеждане на тръбичките навън. Защото вие може да решите да си вземете компресор на кутия отвънка за водното охлаждане, при което тръбите за водното охлаждане могат да стигат някъде навън, някъде друга. Не, в най-екстремните ситуации съм чувал за ситуация, която това излезе извън стая. Не, на това е малко тъпо, защото няма да е много ефективно според мен, но чувал съм за такива неща. Сега, хаоса е тук, е така са наредени хард-дисковете. Тук имате още една допълнителна кутия. Това е за отвеждане на въздуха. Такива кутии, които имат допълнителни елементи за отвеждане на въздуха, трябва внимателно да мислите. Тук говорим да мислите. Логично. Ако сложим до този вентилатор да взема въздух насам и сложим вентилатор отдолу, този вентилатор отдолу също трябва да взема въздух насам. Този тук трябва да тегли навън. Не можете да сложите този вентилатор да бута навътре, този да бута навътре. Това е проблем. И ще стигнете от този проблем в момента, в който установите, че тук сте сложили една видеокарта, която е примерно NVIDIA 1070i, която се идва с въздушното охлаждане, обаче въздушното охлаждане смучи от тук. Не смучи отдолу, но и смучи от тук. Какво правим тогава? Значи трябва да променим вече цялото охлаждане в тази другата посока. Трябва внимавате в тази насока, за да разберете, пуснете си видеокартата, като я вземете, или някакъв друг контролер, който имате тук с вентилатор. Пуснете вентилатора, вижте дали духа или смуча. Съответно, базирано на тези неща, които сте сложили, завъртете вентилаторите в правилната посока, за да получите една посока на движение на въздуха. Обикновено посоката трябва да бъде отдолу нагоре, като кофтото нещо, което се случва е, че вие сега тук някъде ще ви се падне вентилатора на процесора. И като ви се падне тук е така, то е малко по-надолу от този годния. Той ще духа насам, това ще духа насам, това ще духа нагоре, примерно. Нищо не трябва да духа надолу спрямо някои от другите вентилатори. Много е важно да имате една основна посока на въздуха, може да имате и допълнителна насам, и може и напред също да имате понякога. В случая, когато говорим тук, ако сложим хард дискове в тия бейлове, които ви показах, ако сложим хард дискове, то техният вентилатор би следвало да смучи навътре, за да може тези нагоре да изсмукват. Окей? Okay? Една посока. Защото иначе ще се получи, че вие ще засмучите топъл въздух от тук от процесора и от ръмта, ще го прекарате през хард дисковете, да ги загреете хубаво и ще го изкарате. Не, пак мислим логично. Изненадващо много хора не мислят логично, когато правят някакви такива неща. Освен това, трябва да имате предвид, че тази кутия има от тази страна една ламарина, на която ламарина още един голям вентилатор може да се сложи, който е, мисля, 200 мм вентилатор. Всички тези бавни вентилатори могат да вкарват въздуха навътре и от нея горе вентилатори да го издуха. Това е вариант едно. А вариант две е горе да ви стои радиатора на водното охлаждане и съответно тези вентилатори тук издухват водното охлаждане, въздуха от водното охлаждане. Проблема обаче тогава е, че вие отдолу също издухвате топъл въздух. Трябва да внимавате с това нещо, защото тук нямате вече вентилатор на процесора, който да духа насам. Този вентилатор трябва да събира този въздух. Тогава ще се получат малко по-различни потоци, малко по-кофти да ги измислите. Затова тези кутии, които имате и такива допълнения за насочване на въздушния поток, са много полезни. Ако отворите някоя сървърна кутия на Dell, на HP, на Supermicro даже, там има въздуховоди за насочване на въздуха. Там вентилатори няма на процесорите. Вентилаторите обикновено са някъде по кутията, имате някакви пластмаси, допълнителни листи такива, които насочват въздуха в правилната посока. Да мине по кутията, да мине през процесорите, да излезе навън. Имате една единствена посока,
отпред назад или отзад напред на вашата кутия. С десктоп кутиите не е толкова лесно и затова е много яко, когато някой се е погрижил допълнително. Е, това пространство е тук е така, е доста интересно, защото е тук, вижте, е тук 1000 вата, аз съм с 1000 вата за хранване. Е, 1 киловат в това нещо. Защо ни? След малко ще видите. Така, ето и тук са ви 5-инчовите слотове. Много внимавайте, когато избирате кутия, когато ви трябват всички тия 5-инчови слотове. Защото аз не внимавах. И като не внимавах, моята кутия е тук и така, има едни железца, които са бутнати навътре. И моите 5-инчови бегове не могат да влязат вътре. И си играх с клещите да изправям. Малко, за да влезе. Така. Другото нещо, което трябва да внимавате, прочетете ревютата на съответната кутия за бейловете. Това тук са пластмаси. Ако вие често си вадите пластмасичките, ще установите, че те се чупят. Кофтото е, че не се продават по-дълно. Пагана така кутия струва 200 лева. И не е лев 2. Даже тази сигурно струва повече. И скъпчък ще излезе това ремонт. Затова прочетете ревютата, да видите дали много хора са оплаквали от тия пластмасички, дали са удобни, защото вие не сте ги виждали. Ако има шанс, отидете до фирмата, от която смятате да си купите кутията и проверете физически дали ви харесва вкарване и изкарване, пластмасичката дали изглежда добре. Имайте преди, че тия пластмасичка ще седят там с години във вашата кутия. Така, друго интересно нещо за тая кутия, забележете, че тук има две видеокарти. То може да не си личи много, ама тук са две видеокарти. Тук не са вързани в сли, защото има няма платката или Crossfire, ама да приемем, че може би биха били вързани така. Когато взимате две видеокарти такива, внимавайте много с охлаждането. Трябва да вземете видеокарти с охлаждане, които са правени да бъдат една на друга. Ако не са правени така и им трябва примерно 1 см разстояние, едната карта трябва да слезе надолу. Когато правите това нещо, не, вие трябва да го сложите през един слот, трябва да внимавате, защото примерно Crossfire е на кабел, обаче слитата са на платки и трябва да вземете платка с правилния размер. Между един слот, между два слота, между три слота. Там има различни платки. Съответно, внимавайте в тази насока и гледайте да оставите достатъчно разстояние за въздушния поток, така че да може да влиза или излиза въздушния поток, зависимо от това как е направено охлаждането на самата платка. Така, cable management. Когато вземете по-широка кутия, може да направите така, че кабелите да минат отзад. Защото производителя на кутията е заделил малко място зад дъното, зад ламарината на дъното, където вие да можете да си сложите кабели. Съответно, кабелите на захранването ги изкарвате от тук, минават отзад, минават след дупки, излизат от другата страна пред, ето и тук и така нека да излизат, бордата е където ви трябва. Кабелите на фронт панелчето е тук, минават отзад, ето ви. И сега вместо да слязате и тук горе, така както е показано, защото това е бил тъп, ги вкарвате долу. Когато влязат долу, когато влязат долу, те се появяват и тук и идват директно на нивото на дънната платка, за да ги вкарате там. Съответно, няма да ви стърчат от предната страна, където е контролерите, където е airflow. Не, искате възможно най-малко обстръкване на airflow. Кабелите и тук е така, когато търсите кутия, разглеждате за кутия, която има повече дупчици, едни мънички дупчици и тук. Тези дупчици са направени за захват на допълнителни кабелчета. Тоест, cable ties, да може да си вържете кабели. Колкото повече имате, толкова по-лесно може да си аранжирате кабелите отзад. Много удобно нещо. Използвайте от това, търсете си по-широки кутии, когато говорим за геймърски машини. Да? Да. Захранването няма нужда да минава тази страна. Долу е по-удобно, защото не остават добели кабели тук и не пречат на сатите. Да, знам го, но той е тънък. А не, че след малко ще имам до захранването. Захранващите кабели са най-добелите кабели, които имате в машината. И е много досадно да ви пречат за всичко останало. Затова гледайте и ги опрекавате отзаде, отзаде нека ви пречат, не е проблем. Този канал, за който става на въпроса, е тук е така, има една метална лента, в която може да си бутнете кабелите. Много е удобен и за привързване на кабели. Но и това е само за Cooler Master, обаче. Термотек и Corsair нямат такава функционалност, което е жалко. Така, допълнителните неща, които трябва да вържим към дъното, USB 3.0. Изглежда по този начин конекторчето и на дъното, виждате, пише USB 3.0.
И тук пише USB 3, 2, 3. USB 3 е важната част, че това е USB 3. Това пинче тук влиза от тази страна. Може да го завъртите, да го натиснете повече, ще влезе. Не че ще работи, ама ще влезе. Така, USB 2.0, за сравнение на това е USB 3.0, USB 2.0, може да го видите, те са 9 пина. Един пин липсва тук и те се виждат. Не се опитайте да го завъртите. На някой дъна, както е на това кабелче показано, няма директно пин, така че да се вижда в коя посока е, само е тази дупка е затворена. Пак, ако го напълните достатъчно, то ще влезе, няма проблем. Така, към края сме вече. Захранването. Ако вземем един процесор, който е 100 вата, вземем едно видео, което е 150-200 вата, и вземем по 8-10 вата на ротационни харддискове, Green сериите, тия, които са по... eco-friendly, са около 5-6 вата. И вземем примерно по 1 ват на SSD. Изведнъж ще се окаже, че трябва поне едно 350 вата да вземем захранване. По 350 вата не падай. За да сте сигурни, сега ще обясня нещо друго. Всичко, което е под 600 вата, използва едни технологии, които са по-ефтини, обаче при по-голямо натоварване, изведнъж 100 вата от това захранване изчезват. Съответно, като вземете примерно едно 450 вата захранване, очаквайте да можете да захраните 350 вата. И ако в един момент от времето, докато тък му се насъбира най-голямата орда по средата на картата и вие отивате и зумвате там и машината ви изгасва, най-вероятно имате проблем с захранването. И въпреки, че имате 450 вата или 100 вата отгоре от това, което ви трябва, най-вероятно трябва да сложите още 100 вата допълнително. Чисто за да сте сигурни, препоръчвам наистина 100-150 вата отгоре и ако наистина искате да сте сигурни, вземете захранване, което е над 600 вата. Което гарантира, че ползва по-нова технология, която не, различна, не е по-нова, просто различна, която просто няма как да я направите ефтин, на съжаление. Охлаждането на захранването е много важна част. Тоест, ако след една година трябва да му смените вентилатора, трябва да му смените вентилатора. Защото като му смените вентилатора, след още 3 месеца захранването ще се отиде на кино. По-ефтините захранвания много по-често имат този проблем. И тук много бих желал да похваля EVGA, защото техните захранвания идват с 10 годишна гаранция. Не, колата ми няма такава гаранция. Не, 10 години гаранция на едно захранване, което според мен ще изгори. Ама те вярват, че няма да изгори. Мен ми е много приятно да имам такова нещо. Така, следващото нещо, което трябва да имате предвид е... Старите захранвания, всичките кабели излизат от едно място и те идват така всичките кабели на един сноп и вие трябва да си прекарате наляво надясно през машината и тези кабели, които не ви трябва, трябва да стърчат някъде. Новите захранвания идват с, може да се вземете модулно захранване се нарича. Модулно означава, че всеки един кабел, всичките кабели ви идват в комплекта, обаче захранването ви идва с едни слотове, така, на които вие може да си водните кабелите и вие си избирате, примерно за процесора, като имате два процесора, окей, взимаме и тия двете неща. Тук за SATA кабели, тук за VGA, не за видеокартите, захранванията. Тези кабели, само тези, които ви трябва, само тях се включвате, всичко останало, ставате в кутийката отстрани и нямате проблеми. Това е много приятно нещо, аз съм изключително щастлив, че има такива захранвания. Освен това, по-скъпите захранвания тук е така, има даже контрол на вентилатора, контрол на светлината около тия, защото трябва това свети. Имате USB, което може да го бутнете към компютъра. Странни неща. Но да, имате всичко това. Тези кабели тук могат да се комбинират в някои случаи. Примерно, ето това тук е SATA захранване. От обикновено захранване към SATA допълнително. Имате допълнително това е тапочка за захранване към ATX-а. Ще си разгледате кабелите. И това е най-лесната част за монтаж. Монтира се само в една посока. Внимайте се, пахне, аз съм виждал грешки. Вентилаторът е затапен, завъртян към стена. Не, метална марина цяла, без дубки. Не правите такива неща, защото ви трябва въздух на това захранване. Вентилаторите вече на доста от захранванията не са отзад, така както бяха преди, а са отгоре, съответно те засмухват навътре към машината. Ако сте взели такова захранване, вече знаете в коя посока искате да вървите цялото охлаждане и правите всичко възможно да завъртите в тази посока. Е, посвърши! Има ли как да засечем колко харчи нашия компютър? Взимаш едни ампер клещи, слагаш ги на кабел и мериш. USB, да. USB, да.
Това така да е сигурно може да ти каже колко харч, да. Много правилно. Да? Какво беше Crossfire? Това е еквивалента на сли, само че заедем две видеокарти за радионите. Възваме на две видеокарти в едно.